Вие сте с хотспот на премиерата на Джеймс Бонд. При мен е Сани. Сани, много си красива, приличаш на момичета на Бонд. Нали? Да, нали. Кво е това сега? Ето на, вижте. А това ти ли си? Аз съм. Си постригана с пистолет. И с папионка. Сани, какво мислиш за Джеймс Бонд? Секси. Ти нали знаеш той как се представя? Моля? Знаеш той как се представя? Бонд, Джеймс Бонд. Да. И можеш ли да се представяш като него? Алекса, Сани Алекса. И ако щеше да кажеш Сани. Да, Сани, да, Сани. Не, вече не знам. Да. Алекса, Сани, Алекса. Сани, Алекса. Много ме кефат последните ти две парчета. О, благодаря. Жестоки са. Да, ще правя по-хубави. Така, това исках да те питам. Какви ще са те и кога ще са? Е, кога? Не знам. Скоро. Надявам се скоро. По принцип нещата бавно стават и трудно, но каквото имам много идея в главата, няма начин. Чудесно. Ще има все пак. Е важно. Някакво много бързо ден с парче и след това искам някаква много яка балада. Балада, не? А, да. Силата баладата, да. Много яки балади пеше в Ексо. Добре, ние с Ани отиваме да гледаме Джеймс Бонд. Ще го гледаме ли? Да, отиваме, айде. Това ли ще правим? Ще го...